Абе, Борис, нали трябва да идеш тук да се видим къде? Хайде да тръгваме натам. Добре. Ей, чакай! Искаш ли да пробвам моята черна магия да видим къде е Борис? Да, връщи се да. Той е нашата приятелка Ниса. Хайде да тръгваме. Къде е то Борис? Борис. Кажи бе, ловях риба. Брат, ти дух ли си? От 3 пъти трябва да те викам. Хайде. Къде? Ти са и Мира ми вика. Коя е Мира? Сел Мира. Ти да първо Мира. Малко ти не си. Забрави гостите. Хайде. Бил. Самилов, ти идвай! Добре, идва.